най-старият летен дъб в Европа. А може би и в света. Най-старото дърво в България. Поникнало е през 345 година. Тук, в земята на Тракия. Не казваме в земята на България, защото дъбът е с близо 350 години по-стар от България. Когато човек застане пред това изумително дърво в село Гранит, Старозагорско, има чувството, че се среща с вечността. Видът дъб бил почитан у много народи като свещено дърво. Той често бил улучван от мълния и затова от античността се вярва, че е обиталище на бога на мълнията и небето, гръцкия Зевс, римския Юпитер, старогерманския Донар, скандинавския Тор, славянския Перун. Венци от дъбови клонки с листа са символ на силата и властта при древните гърци. При траките и италийците са отличителен белег на владетелите. Българите слагат в огъня дъбово дърво за бъдник, което гори цяла нощ на бъдни вечер. По него гадаят какво ще се случи през новата година. А пепелта я разпръскват, за да пази от зли сили. През средните векове, мястото, където расте вековен дъб, е било свещено за тракийското и славянското население. И тъй като древните българи са вярвали, че дърветата някога са били живи хора, особено много са пазели вековните гиганти. Дъбовете столетници са се смятали за дом на прадеда на селището и за крилник на земята. В хералдиката дъбовите листа са орнаменти в гербовете на различни държави и организации. Гербът на Република България съдържа също дъбови клонки, върху които са стъпили двата лъва. Тая църква е направена през турско робство е направена. Още да бъде, нали, когато е. Имало е даже и два бряста. Два бряста е имало. Те така носи, се говори, че в тези бресте е имало заробено злато турците. И един пример да ви кажа. Моята баба сънува, че в единия бряст има заробено злато. И тя казала на съпруга си, той рекал, то не е вярно това нещо. На втората вечер това нещо пак го сънува. И след 4-5 дена идват някои турци, сигурно, които имали карта, изравят златото и го взимат. И след това те изсъхнаха тези двата бряста, остана си само дъба. Рисувам спомените си за дъба. Тези картини, които вие заснехте преди малко, фактически са спомени за дъба. В онова му състояние на цветуш, на кичесто, огромно дърво, най-старото дърво в България. Но той в сегашния му вид пак е импозантно. Идва тук Жан-Никола Лефиол, който беше и директор на Алианс Франсес. Една нощ го доведох под дървото. И той е огромен французин от Нормандия, нормандец огромен, но като беда да бъде, просто се изуми. Ола, каза.
Когато дойдох, беше едно уникално дърво. Толкова ме впечатли, защото аз не бях виждала. Аз съм родена в Средна гора и там сред много хубави гори, но такова чудо не бях виждала. Старият дъб, както го наричат хората от село Гранит, е висок повече от 23 метра. Дебелината на ствола му е почти 2 метра и половина, обиколката на стъблото е близо 8 метра, а хоризонталната проекция на короната му над 1017 квадратни метра. За защитен обект вековно дърво, летният дъб е обявен през 1967 година от Министерството на горите и горската промишленост. Забележително е, че останалите няколко живи клона все още са детеродни, раждат желади. През 1983 е направено укрепване на хоризонталните клони с дървена конструкция, която 3 години по-късно е заменена с стоманена. Така старият дъб изглежда като жива инсталация, плод едновременно на природата и на човека. Най-ранното ни детство е свързано с дъба. Центъра на селото е бил около дъба. И тук са устройвали народни тържества, борби, събори, сватби. Тук се празнували. На изток от дъба е бил Мегдана. Нашите баби и дядовци са ни разказали, че тук е било турско. И турците под дъба са играели кючек и са се провеждали борбите под дъба. Аз съм се родил върху неговите корени. Аз съм от малък си играе, нали, по него сме се катерили. Като малка аз тук е имало забави около дъба с грамофон. Някой от младежите е носил грамофона тук и пуска забави и ние като малки припкаме около тях. Те напъдат ни, припкаме около тях, около забавите. После тук пътя, който е за Оризово, правиха тук движение. Разходки правят младите. Ние също около тях минаваме, ходим, закачаме се. Тук са любими, тук направим сватбата. Така е. Аз живея тук наблизо. Дори от нашата тераса на къщата се вижда и дъба. Като малка тук играехме под дъба. Детската градина тук ме беше. Дори отвън, там къде е кладеница, имаше площадка с цементова площадка. Миехме се крачетата, после отиваме в училището в детската градина да спим. Като малки, може би имаше някъде към 60-70 деца. 3 групи. Устроиха се различни тържества и имаше, спомням си, ни приучаваха към народните танци. С народни носи, момчета и момичета играехме народни танци точно тук под дъба. Играехме си с жиладите, какви на игри сме измислили, търкахме ги, пробивахме ги, правихме човечета от шапките им, плетяхме кошечки от лепки. Защото там беше детската градина и си измислихме какви на игри. Имах страхотно детство, много богато, много...
И той като го взема от детска градина, вика: майко, ти откъде знаеш какво съм правил цял ден? Викам: аз бях качен на дъба. Цял ден си качен на дъба, да. И оттам те гледам какво правиш, и той се радваше детето и така престана да плаче. В училище имаше салон, където се изнасяха пиеси от моите, участвали са моя баща, майка и така нататък. И там изнасяхме децата програмата, а специално за свидетелството госпожата надовеждаше тук, за да ни ги раздаде. Често водих учениците тук. Ние учихме по история за миналото на родината ни. И когато ги доведох, им казах: слушайте, дали нещо може да ви разкаже той? Какво би ви разказал, ако вие го попитате, ако той може да говори? И след това написаха едни чудесни съчинения. Те са израснали просто тук при дъба, особено дядо ми, понеже той е тук от махалата. И тук е израсъл. Баба ми е по-далеч тя, на края на селото. Но и тя, като се омъжва, тук идва в махалата. Тук стават сватбите, всички празнинства на селото. 5 деца съм родила. Тука. Да, играя, ами. Мирдия продават, кони продават, цветя. Така беше, мамайко. Много са били тези, които са се влюбвали, пък и то няма начин. Влюбените по един или по друг начин са минавали под дъба, защото там е центъра. Просто това е центъра. Центъра на селото, центъра на Вселената за нас, когато сме били младежи. Те тук правят сватбите, тук правят младети и това е. А тук беше моята сватба. Това беше големия мегдан на селото. А пък аз, нали, също като дойдох тук, също запомних дъба като едно чудо на природата. Гледам грамадно, прекрасна корона, голяма красота. И като дружина ръководител направихме отряд зелени патрули, да се грижим за дъба. И на 6 ноември 1982 година стана първия празник на дъба. Всички зелени патрули от цяла България бяха тук. Голям празник, голямо тържество, с много деца, просто красив празник беше. За дъба, че там са се издигали такива трибуни за събрания, още преди 9 септември. Римсисти са вдигали трибуни, на които са се изказвали, правили са събрания. Разбира се, дъба е вплетен в живота на абсолютно всички гранитовци, без изключение. Зимния празник, той е празника на животните. Ходили са да подриват на животните, в дамовите са влизали, с кошовите са носили в яслата слама, с кошови са изнасяли буклука, който са изхвърляли от животните. И там са им давали сланина, яйца, луканка, брашно. Той нещо, те са го продавали, купуват овце. Пак са били разделени така на две
групи. Едната група събира и другата група и после продават тия неща. Вари са курбана, обаче този път курбана са вари от баба Лалка. Да, от една възрастна жена, която е варяла, тя е била майстора на курбаните. И баба Лалка е била родственица на Васил Левски. С това съм запомнила така, нали, тези празници на Гранитовския дъб. Но след това нещата се поразмиха, демокрацията дойде, и зелените патрули изчезнаха, нямаше чети вече с чавдарчета, няма дружинни ръководители, няма пионерска организация и грижите за дъба, но дъба го има. Далечната 1969 година, аз доколкото знам, тогава започват проучванията. Последните проучвания, когато вече е установена с точност научно, с преследо е пробит ствола на дъба, е установена възрастта му. Големият дъб е само на 150 метра от тук и понеже има яка корена система и носи 17 вековно дърво, естествено има много дълги корени и баща ми като реши тук това място, закачаше тук-таме по някои от корените на дъба. Грижата за дъба, значи те са от този сорт дървета, които искат обилно кореновата им система да се напоява. И той черпи влага от подпочвените води. Гравитачното напояване не оказва голямо влияние. Поради падане на по-дълбоко ниво подпочвените води през годините 86-та и насам, дървото започва да линее и да съхне. Това е един от поводите за загиването, може би, на дървото. Естествено, има и други, които на мен не са ми известни. 2003 година, макар и късно, направихме хидромелиоративни мероприятия да пълним един язовир. По този начин той е с пропускливо дъно, който се намира на изток на 500-600 метра от тук. И по този начин се повиши нивото на подпочвените води и все пак още живее този дъб. От 2003 година до сега 2009 година аз възродих посредством църковното настоятелство и с група ентусиасти от село Гранит възродихме празника Димитровден, като се колят обредни животни и се раздава корбан за здравие на хората и нещастие и природни бедствия да не постигат село Гранит. Свети Дух се е празнувал през лятото. Селото е било разделено на две махали. Горна и долна махала. Надолу е била едната махала, от Дацукак нагоре е била другата махала. Те са били с двама татори. Съберат парите, купят овце и тук под дъба са били казаните с курбана, който се е варял. Курбана на Свети Дух го е варил дядо Иван Паликавак. Купиха, бе. Ама то беше малко мъртъв такова. След като
издадат курбана, правят хоро на мегдана. Тук беше мегдана, около. То цялото беше мегдан, под дъба. И те играят хорото с местната музика. Кога са събирали парите за Свети Дух да направят курбана, единият татор става готвач на курбана, а другия е събирал парите, обаче не участвал в курбана, а само се е разкарвал около курбана с ръце мушнати в пояса. Друго, което обединяваше хората, тяхния бит, това беше големия пазар във всеки вторник, който ставаше тук под дъба и част от площада. Хората изнасяха кокошки, яйца и аз съм изнасяла, за да продам някоя кокошка, за да може да се беднотия беше, да се препитават хората. Срещу Великден, когато момите са искали за празника да бъдат пременени и нагиздени, майките им са ги водили на пазара, но не винаги техните желания са били удовлетворявани, в зависимост от това кой с колко пари е разполагал. И за това, когато тогава са плачели девойките, когато не са им изпълнявали желанията за хубава премяна, и за това този ден се е казвал срещу Великден ревливия вторник. И вече е следвал Велики четвъртък, Велики петък и така започвали великденските празници. Да, имаше и спор за герба, който по-късно направих, че дъба трябвало да бъде в вида, който ние помним, в идеализирания му, в идеализиран вид да бъде като съвършено кичесто дърво, но аз не съм съгласен, защото и така и направих, че просто ние трябва да отчитаме старението, смъртта и затова оттам вече логото, което измислих за селото, ред по ред, всичко тече, както в Пантарей, както казват древните гърци, и всичко се променя и няма нищо вечно. Когато падна огромния клон на дъба, 28 кубически метра дървесина, после го изчислиха, той падна в един ветровит ден. Аз бях тук в този двор и чух невероятен трясък и помислих, че става нещо ужасно, че бомба ли е паднал, самолет ли е паднал. Нещо толкова такъв силен звук. И веднага отидох там и видях, колона беше паднал върху кладенеца. Онзи там, той сега е възстановен. И всичките коруби, той беше изграден с коруби и навътре, всичко беше смляно и просто... А децата, тогава беше детска градина, децата тук ще се прибрали да спят. Значи, а преди това са играли точно под този клон. Спонтанно у мен се роди идеята да събира жълъчета, да ги посея и да видя какво може. Дали може да се получи нещо, да порасне дръвче. Защото до тогава
никой и никъде не беше пониквало от този вековен дъб рожбичка. Дори си спомням от Шумен, бяха пратили до училище писмо с искане да съберем жълъди, да им изпратим, за да направят алея там на дъба, понеже са чели и са слушали за този вековен дъб, за хилядолетника. И есента на 1985 година, при работа с децата тук под дъба, събрахме се жълъчета. Аз посях трички в цветната градинка вкъщи. Сред листата от лалета и изведнъж виждам 3 назъбени листенца и да ви кажа откровено, като дете се зарадвах и изведнъж думите започнаха да се редят. В моята цветна градинка, до здраве с шибой латинка, развява листенци байраче, мъничко дъбче юначе. Рожбичка, той е любимо на хилядолетника дъб. Хилядолетие нека да има и за наследника скъп. Ето го сега. Дано наследи годините на баща си. И тъй като древните българи са вярвали, че дърветата някога са били живи хора, особено много са пазили вековните гиганти. Дъбовете столетници са се смятали за дом на прадеда на селището и за крилник на земята. В българската земя са открити стотици паметници на човешката култура и цивилизация. Всички са важни за историята, но са мъртви предмети. Границкият дъб не е мъртъв, а жив свидетел на времето. Жива вечност.